Просто това нещо трябва да го вкарам в програмата за съдържанието за днеска доброто крипто, защото е топ-топ съдържание. Найден Николов постът при 2 часа. Следния пост в нашата Facebook група криптореволюция с плана дом криптореволюция.bg. Значи, става да ме дали е бютът сайта или не, не е бютна, добре. Така, тук увеличаваме звука, така. И, само за мен, така, пускам аудиото. Значи сега, текстът е следния. Когато напоследък проверявам стойността на портфолиото си всеки ден. Ти днес рива, вчера рива, оне ден рива и всеки ден ривеш. Ти днес рива, вчера рива, оне ден рива и всеки ден ривеш. Ти днес рива, вчера рива, оне ден рива и всеки ден ривеш. Ти днес рива, вчера рива, оне ден рива и всеки ден ривеш. Какъв е контекста на това съдържание, пожалуйте, много ме смешно. О май гот, вчера рива, оне ден рива, всеки ден ривеш. О май гот. Това се разплахах от смях, разбирате ли? О май гот. Пълен топ, пълен топ. Да душам 500 лайка на поста. И момент тук да го рефрешта, защото някой някой постал долу още някакъв клип от Нема до женица, Ергенът. На Ергенът съм гледал само първият епизод и го гледах само, защото хората казаха, че имало там крипто дипломи. Найс. Браво, Лекси. Тай, пуска бе, и това също добъл ескеф и някой го пуста, кой е това, Светлио Мир е пуснал този сегмент също в добъл ескеф. Чакайте, че не съм реагирал, обаче реално беше супер смешно, така. Да след тъс дед плача във всеки ден, не знам. Просто си! Да се напуска къщата ли там, както се води, да не се е гласували, нали, да остане и се тръгва и последните и думи в ефир са просто си. О май го, майта раз да гледа това предаване. Чакай да пусна една анкета, че се е досах. У мен да изкарам чата в нов прозорец. Така. Пускам следната анкета, да ви попитам. Заслужава ли си да се гледа Ергенът? Заслужава ли си да се гледа Ергенът? Да. Не съм го гледал. И не гледах го целия. С други думи, има разлика, който казва не. Той, който не го е гледал и е гледал само един епизод и не му е харесал, за това решил да не го гледа. Или някой, който го е гледал целия, но в края да каже, така тегли чертата, не си заслужава. Така, а който каже да, не мой ми каже да и също време да не го е гледал, трябва да е такова. Та, просто си, направо умирал, чек, много, много, добро. Топ контент са задали, топ мемета. Просто си! Просто си! Какво е това, е? Какво е последните думи да са просто си, бе? Топа, топа.